Кой ви каза, че съм фен на Лава Бер, бе? Всички са подписани. Ето. И оттам ги отдени Йони и Лишо. Нокаут. Така ли? Не съм бил фен на Анди Студио, така? Имам и втория покат. И втора картичка. Погледнете само. Чакай. Ето. Ето. Имаме и стикери. Ако виждате, аз половината си ги залепих. Така че да знаете. Чао!